Чудомир. Не съм от тях. Не обичам как си ике и не съм от тия, дето се бъркат в хорските работи, ама има едни жени, като Тана Папучкина, като разчекнат едни уста, като Ханджиска порта. Онзи ден. Както се си седял дома и наплитам пита на чорапа на наш груя, гледам я през прозорица, тин-тин-тин, зачупила кръст, на кокошинила с кожи, сплетена чанта с мотив в ръка и право от доктора влиза. Женена на женама, сестро, да се седне в къщи и да си гледа работата, а то фитнало се и не оставя човека на мира. Година и половина я гледам, все зъби поправя. Какви бяха ти зъби, какво беше той чудо! И по непцето и да бяха никнали, и все с да бяха, пак до сега щяха да се поправят. Развали къщата на човека, кучката му с кучка. Гледам булката му, горката, охка, пъшка, караха се, биха се, па и тя почна май да си покрашнува. Все напудрена я гледам, излиза и шапката и на страна малко килната, като фантазия. Не ми е работа как си, и не съм от тях, ама изпъденото и слугинче разправило на Бона Кевина, Кевина, пак тя казала на наша кица Съпчувата. Ама и аз за него се чува, че не било стока от два месеца било без работа и все един подофицер уж от тяхното село се мъкнал с него. Остава ли ми време, сестро, от пуста работа да разучат де, откъде и дали не е някой модерен бърдовчет? Пък и работа ли ми е да се меся в хорските маскарлъци? Човек да си гледа къщата, да му е ушетено, приметено и подредено навред, че вчера ходих у Бона Бозаджикина за квас. Пази, Боже! Но щвите им как сике, от две години ни изтъргани, мисалите им загорели от тесто и хвърлени в едно кише и отгоре им котката спи. Грехота и срамота! Два пъти в годината Сандолира косата. И обувки с лачени, бомбета носи. А в къщата им сякаш вторничен ден след пазар. Ама тях на работа е пак, да ти кажа, да правят каквото си щат. Наш груй от тъй дума. Във всяка къща и наредба. Във всяка козя, всяка коза за свой крак. Кой както иска, тъй да я кара. Я, колчеви пък, никога не си дигат завивките от леглата. Както се измъкнат сутрин, тъй им седят криватите цял ден. Рекох веднъж на госпожата, а тя, нарочно, кай, ги оставяме, тъй да, да се провитряват. Пък то, че я мързи да ги подреди, мързия, а, ама защо лъжи хората? В една къща, дето де пипа работна жена, то се личи и спалните им неразтребана, и във всекидневната им на Миндера има една възглавница разпрана, и глинарникът им виси накриво, криво, а пък кърпата им за лице, сякаш цигри са се бърсали с нея. Ох, каквото, каквото тях на работа! Да се мълчи човек и да не се смръзява с хората. Тъй си знае аз. И кой какво е правил, той да се отговаря. Еми, а, да ставам да се върпе, че оставих малката да пържа лук в къщи. Ще вземи да го пригори, че ще замириш и като кога минаваш край парапанкини. Нали, пустата им къща е на кюше. Тя каква е къща, ама прозорци има. И надолу да гледат, и нагоре по улицата. На единия постоянно е майката, а на другия да И не пропускат човек да мине, докато не разчувърка целият му род и все не изгоряла манджа мирищи покрай тях. Дърта жена мари, сестро, а тръгнала по ума на дъщеря си. Все то е е бил искал, он съдия бил питал, чунки им хората са полудели, цял живот изгорели манджа да ядат. То да не излезе като деша е, колики чуковата. Иска ли я, моли ли я, ще ли да я крадат, а и до ден днешен се стои вкъщи с смутена и сбръчкана. Та и Енио кантонеринат и се назландисва вече. Пък и той какво ли търси? Чунки не помня, като го роди майка му четири месеца по-напред и какъв байряк развяваше на времето из долната махала. С нощи потъмно, като събирах прането из двора и топур, събори се нещо през две-три къщи от нас. Тръснах ризите на дърветата, хукнах се, какво мислиш? На пена Цанковичината, вдовицата, на довара от лявата страна до портата, три киримиди са борени. Тъмно беше и не можах хубаво да разгледам, та да сутринта рано още ходих и три мъжки стъпки с гумени токови намерих около мястото. Попитах нея каква беше таято продия с нощия тя. Котерак, кай, госпожа, котерак прескочил довара и се борил киримиди. Мари, аз го зная той котарак, дето си има котка и две котенца в къщи и дето работи в финансовото. Ама, не обичам да ги разправям. От друга страна, яд ми е пък, че все на светица се прави, все на черкова ходи и надолу гледа. Ама наш грую, знаеш ли за такива как дума? Който гледа надолу, мисли за голо. И права приказка е тя. Ами не ми трябва да ги разправям. Чунки му дома всичко е потекло по вода, та из чужди къщи ще се ровим. Една снаха си доведохме как сике. Господ да те пази до девета рода. Откак се е омъжила все е болна, все е чамала. Злъчката е била пукната, стомахът е бил нервен, уж все диети пази, пак на втория ден на коледа половината рибици от прасето от прускала до дордето бях на гости. То добре, че като походвам тук таме, да ми гощават хората, инак да можем на две сядени вкъщи. Не остави ни сладко сестро, ни захар, ни със дърма. Мислех си, като е на диета, поне туршията няма да бута. А то, га погледна голямата делва, тук там плува някое камбе. Ах, думах му на наш пройка. Слушай мене, бре майка, аз да ти избера момиче, че ги познавам всичките в града и околята. Какво му не думах? Дигна се един ден дърмите, че чак от Габрово я довлече. Хората и кот и котка си не взимат от Габрово, а той жена домъкна. Мало умен излезе наш прою, на баща се се метнал. Не попитва да се посъветва, да погледне чуждите къщи и наредби. Ама тъй, урболешката, малко ли съм му думала да иде у попадини, да дойде у вас, че да види какво се казва наредба и фамилия? Я, бат Боню, умен човек излезе, дето се ожени за тебе. Малко ти били редки събити и си понакуцваш, ама няма да маршируваш из кухнята я. Гледаш си къшната, хубавичко, и децата ти подредени. А бат Боню, всяка събота спра на риза, а то у нас, разхвърлено, мръсно, една галимация. Да започна да ти разправям как си ке. Ами, не ми е по характера, не съм от тях.